Дай себя настрани. Качусь. Да. А? Помнишь? А за топ тут где-то есть. Ну, где? До синюто, ама трябва да покажем, че е такова. Че е 3 метра и кусур. Красен, като го пусна по 4 секунди, да знаеш. 3, 2, 1, да. Разгъвай хубаво ръцете, докосвай всяко повторение. А? Разгъвай, а така, разгъвай. Да много ги броиш, защото аз не ги броя. Идявам. Разтърсваш и пак. Знаешь, что можешь? Браво, дай. Браво. Супер. Колко са наха? Давай. Ще стане. Разтърси ръцете, разтърси. 35 до 6. Да, 41. Праси, разтигни. Имаме 13 минути. Още 11 минути сме. Давай. Бутай. Браво! Браво. Заключи ръцете и тогава сте взе. А. Краси, 100 сколько трябва да направиш?
100. А, така ли? Ми е малко напред. Не знаех майна, извинявай. Не знам. Ти бра ли ги или просто спря? 140. Дай. Ако искаш че се оправя, аз като съм готов, само трябва да си напотник. Трябва да довърши това още 6 минути има. Краси 6 минути имаш. Леко до синото, да докосва всеки път.
Фърлай, фърлай, фърлай. А? Марла. Марла. Фърлай, фърлай, това не се брои. Пусна. Стои гриповите, де? Имаш още набирания, али? Имаш да правиш още набирания, али? Фърлай, фърлай, фърлай! Десет минути. Алекс, как е? Алекс, как е? Фърлай, краси! Фърлай! Искам да направиш 3 повече от 50. Чуле? Две минути. Една минута. Виж, разтърси ръцете и на 40 секунда почвай колкото можеш за 40 секунди. Иначе още има пускане, няма смисъл. Давай, 4 секунди ти остават. Давай колкото можеш за 4 секунди. Разгъвай, разгъвай. Три секунди. Петнайсет. Давай, 10 секунди, бутай. Бутай. Пет, четири, три, две, едно, стоп.